цяло речено, дето ги дават последните мигове от живота. Държиш ли се? А, махни да. Аз към се чувам. Е много хубава кола, Ранчо. Не знам кой ти е даден. Малко ми е голяма. Ай, сик ти е. Чесън да си на чай. Все пак да знаем къде сме ходили. Ще има чесън, че всичко. Това е същото вижте. Какво е същото?